Здравейте! Предлагаме на вашето внимание нова оферта за Volkswagen Touran. Един чудесен ван, нов нос, с сервизни документи. Колата е TDI с теглич. Много запазен автомобил в повече от отлично състояние. Работи много добре, стегната ходова част. Пълен ел пакет. Аудио, климатик. Запазен волан. Хубав и надежден автомобил на разумна цена спрямо параметри и година. Това е. За повече инфо относно този Volkswagen на посочения телефон. Желая хубав успешен ден от автокъща Auto Active.